Първа точка – изгубих се. Минах напряко през гетото, което ме изкара на ето тези брутално красиви оризови поля. Приемаме, че грешката е вярна. Добро утро! Аз съм вече без дъх, защото от там от дъното качваме ни стълби тук като на шипка. Но е много красиво да е. Така е такива вити стълбички, нагоре, наляво, надясно и пак нагоре. Отивам на много як водопад, Диалума, ако го изричам правилно. Това прекрасно цветенце, което си имам тук. Сега като тръгнах в началото на пътеката, има къщи. И едно момиченце направо с мега засилката тичаше от двора на нейната къща, дойде. Даде ми го това цветенце. Питам ме как се казвам, казах и тя се казва Никити. Много голяма сладорана, беше на не повече от 7-8 години. А говореше по-добър английски от доста хора тук. Но... добре, може би, като си поема дъх, ще ти покажа тази невероятна клетка. Нов ден, нова локация. А тук се очертава да е много готино, защото има някаква точка, където мога да скачаш във водопада. Има като Infinity Pool най-отгоре, където се почва водопада. Има някакво като масажно ми обясняваше един от гидовете. Те за 3 минути, 3 различни гида се опитаха да ме изплашат. Едва ли не колко е страшно. Лъжат, че няма табели. Тук до момента в началото има табели и може да се ориентира човек и сам. Но все пак да не забравяме факта, че искат да ти вземат парите. Но тук би трябвало да е интересно. Мога да видя слънчета. Имаше преди малко някаква табела, нещо за слънчета. Let's see. Супер ексайтинг. Тази част на джунглата ми напомня на нашите гори. Вуаля! Първа точка от Диалума Фолс. Мястото е просто невероятно и със сигурност е в една от челните позиции на всички места, които посетих в Шри-Ланка. Просто наистина нямам думи да опиша. Като затворя очи се връщам там без абсолютно никакъв проблем, но стига съм се отплесвала. Това всъщност е първата локация, на която може да се плува и да се скача. Тук скалата не е особено висока, не повече от 2 метра, но пък доста голяма дълбочина има долу и съответно е така приятно и широко местенце. Това е и най-високата точка, откъдето може да се каже, че започва водопадът. Тук всъщност, ако дойдеш някога, ще срещнеш колко над мен.
Значи този симпатяга е помъкнал от тези златните King Coconuts горе на най-високото и това горе е доста високо. Това са поне ни 2-3 2000 метра надморска височина, според мен всякак ги има там. Не съм отваряла да проверя, но може би нещо такова. Както и да е, този пич е супер голям свежар. Видяме, че се чудя от коя страна да мина на реката, за да я прецапам. Дойде и такъв почна да се тупа по гърдите. Аз съм Coconut Man, Coconut Man. Подаде ми ръка, прекосих реката. После ми помогна пък да ми обясни как всъщност мога да стигна до останалите точки на водопада, което всъщност е супер лесно. След като един път сме пресекли реката, само надолу следваме пътечките и няма никакъв проблем да стигнем до последната точка Infinity Pool. Новина на деня. Не знаех, че в Шри-Ланка имат иглолистни дръвчета, но очевидно съм достатъчно високо, за да ги видя. А това място е просто невероятно. До сега от ето там. Катък. Мега яко. Сякак бях правила преходи, ама ей така не бях. Защото има 10 минути до другата точка на водопада, където отново мога да скачам. Всъщност не знам как мога да скачам. Ама не, всъщност сега ще минем през един jumping point, дето трябва да е още по-висок. О май гад. I'm in love. Да. Сега трябва да мина през още някаква точка, на която може да се скача също. И след това, още малко по-надолу е Infinity Pool, който много искам да видя и да се топна и там. Сигурно ще е пълно с хора вече, защото стана 11:30, но поне тук на тази точка избегнах туристите. После като се върна ще видя как е. Ако не е много фраш, ще остана за още една баня. Ама така ще си цъкам с хавлийката, че после не искам с мокри дрехи да се качвам на скутера за час и половина, докато се върна в Ела. Но so far, so good. Това е едно от най-яките места, на които съм била ever.
май ще трябва да се събувам. Ама не, сега ще направя един лъв скок. О. Айде! Мисля, че и там са тия инфиниците, дето гоня. Така малко се празулка. Extra cautious. Опс. Сенчица. Оп. Оп. Добре. Тук вече обаче ще трябва да се събуя. Окей. Значи до след малко. Тук може да видиш как правя една проверка, за да видя колко хлъзгаво е всъщност. Защото да, в принцип може да влезеш тук, но имай предвид, че надолу е 220 метра ската. Така че не е много добра идея, ако нямаш вариант как да излезеш. И понеже е много хлъзгаво, според мен единствения вариант е да имаш човек с теб, който да те издърпа. Затова аз просто си поседнах, посъбрах малко слънчице, го напекох се като змиичка и се върнах нагоре към следващите точки от водопада, където всъщност може отново да се плува, но също така има и сянка, за да си изкрия бялата кожа от жестокото слънце. Речено сторено, върнах се малко по-нагоре и си намерих най-доброто местенце за хамакът, точно до реката, точно до джакузито. Изобщо изключително удобна локация и супер близо до главната пътека, от която трябва да се върна надолу към цивилизацията. Ето как изглеждаше базата ми. Супер сгушена. Даже
леко хладна, бих казала, защото полъхва вятър, сянка, мокри. Изобщо беше най-доброто бягство от жегата. А това тук всъщност е джакузито и втория jumping point, като тук тази каскада е поне 10-15 метра, прекалено много за моята персона, така че ето какво беше моето решение. И отново същото, както долу на Infinity Pool, тук можеш да влезеш точно на джакузито, което супер яко би те масажирало, но отново е супер хлъзгаво и ще имаш нужда някой да ти подаде ръка и да те извади оттам. Така че имай го предвид. А аз тук все още се наслаждавам на безвремието, нищо не подозираща какъв невероятен порой ме чака 20-30 минути по-късно на път към вкъщи, защото тук времето не издаваше по никакъв начин какво предстои. Целувки и до следващия път. Надявам се да ти е харесало и ако е така, абонирай се за канала ми.